Здравейте, една коледна тренировка в домашни условия със собствено тегло за цяло тяло. Може да я правите през ден. Да започваме. Стартираме с клекове 4 по 20. Пускате максимално колкото може надолу. Горе стягате краката без да ги изпъвате в коленете. Напади. Стъпвайте навън от тялото по 10 на крак. Стягате опорния крак, когато се изправяте. Като стъпвате навън от тялото, ще имате по-голям баланс. Стандартни лицеви опори, задължително повтарям го, пускате додолу, горе стягате гърдите. И така 4 по 20. Корем, колене към гърдите. Без да пускате краката на земята, да има постоянно напрежение в корема. 4 по 20. Ножици. 1 минута, без да пускате краката на земята интензивно. Накрая ще завършим с планк 1 минута. Успех!